Здравейте, хора! Излезе ми реклама и сега ще играем в някаква игра, която не знам името, да. Но явно е някакъв стигман, така че качих един път клип, по-скоро аз снимам след него на всички там различни игри, и се чувах слабо, затова сега ще го репъсвам. Ко? Меси нещата ли? О, не сме бати батата. Запитал го капитан. Ко? Що имаме нож, бе? Що имаме нож? Режи вратата. Не става, бе. Да, хора. Отдавна няма клип и просто не смогвам. На училище ходя и такива неща. Как ще правим? Изкърти ме мивката. Съжда, че... Какво правя, бе? Какво стана? Защо не се вижда нещо? Каква ли картина, бе? Май ще режа Кенефа. Не, няма да режа Кенефа. Кенеф. Може би ще бия по... What the... Как? Вау! Добре, хора. Как ножовка ще разбие стената? Видите, това е я хайкаме. Да, нищо. Нищо. Нищо на ръ... О, ножовката. Ей ти, аз знам. Ти трябва да ги издърпаме. Не, това се буташ. Да, изкарихме това, вземем това и... Дай ви удари го, бе. Хора, човека ми не върви. Би си болните. Къде ти още, бе? Айде бързо! Ой, дебел! Мини през вратата! Абе. О! Ръката ми стана червена.
мой да отрежа на врата. Да излезе се на малко скочи. Минути клип. Може да отрежа на врата. О! Тук ще бъде интересно. Тук не съм сам аз. И там полицай. Това мога да го водна. Абе. Абе, Бисамонт. Стана тя. Почна са. Еще друже. О! Ключ! Мерси. Ще разби вратата с глава. Бисимонде! С ключок от Михайла Филева. И четвърти ниво май ще бъде последното. Къде резна няколко пъти по вратата. Бил с решетката от вратата. Съм насъстоя няколко пъти на вратата. И той почва да е такова. То разрязва ти вратата и ми дава решетка. И хора, това ще бъде от този епизод. Аз бях TurboHix BG. И надявам се епизода да ви е харесал. Ще се видим когато се видим. Продължавайте да ми подкрепите. Напишете ми един коментар, ако ви е харесал видеото. Дайте ми един палец нагоре. И ще се видим когато се видим.